Здравейте, мили мои! Не бях правила разклад отдавна, но сега се включвам. Надявам се това гадание да ви допадне. Темата на гаданието ще бъде какви тайни се разкриват пред мен. Нека да видим какво има да разберем от картите. Избирам сигнификатор дама, тъй като повечето от вас са дами, които гледат моите видеа. И нека да видим какво ви очаква. Виждате, че картите са стари, много са използвани. Те са използвани за гледане. Така, имате някаква тежина, мислите за нещо, което се е случило. Над главата ви е. Малко работата ви е на заден план в момента. Или проектите, ако така мога да кажа. Това, което виждам е в миналото. Нещо важно да кажа, тъй като разкладите са общи, информацията ще бъде обща. Не за всички, които гледат, ще бъде напълно валидно това, което казвам всеки път. За част от дамите това, което виждам е... Само да обърна и тук тези карти, за да ги видите всичките. Виждам, че сте прекратили една любовна връзка в миналото. Това е човек, който определено ви е дигал нервите. Той по някакъв начин се пробва да се свърже с вас. Дали косвено, не знам, но се пробва да се свърже с вас и някак си това ви нагнетява и ви кара да се чувствате зле. Това, което виждаме, тази връзка не е вървяла и е най-естественият начин да... По най-естествен такъв начин се случили нещата за прекратяването й. Това, което виждам, този човек по някакъв начин иска да се върне към вас, но гледайте напред, защото в бъдеще това, което виждам, ще ви се отвори нова любовна врата. Нека да видим каква. Покрай вас се навъртват доста мъже. Тук има един рус със светли очи, но не е този мъж, който ще дойде. Споделяте на приятелките си за вашия любовен живот. Една от приятелките ви е руса, това, което виждам, може би има проблем с финансите. Основно споделяте на една дама, която е с тъмна коса и тъмни очи, която знае така за цялата история с този мъж, с който сте прекратили връзката. Има един въпрос пред вас, който седи. Дали правилно постъпих, че прекратих връзката, че вече не съм с този човек? Отговорът е абсолютно да. И ето го и от доказателството. Те картите просто излязоха към вас. Това, което виждам, има двама мъже. Те идват към вас с отворено сърце. Единият може да е по-скоро свързан с работа, с някакви работни проекти или да се запознаете с него покрай работа. Може да идва да ви достава някакви продукти, които са ви нужни за вашата работа и просто да се заговорите. Другия мъж по-скоро може би сте го виждали някъде, но не го познавате толкова. Не знаете толкова много неща за него. Както ви казах, ще има и друг мъж по-русоляв, който е свързан с някакви пари. Ето дори кучето ми има потвърждава истинността на картите. Да. Отговорът е категоричен на картите. Не сте направили никаква грешка. Този човек не е бил за вас. И за вас се отваря нов път с двама мъже. Единият е по-тъмен, който е по някакъв начин в работен процес свързан. Другия е тъмна коса и по-светли очи. Идват към вас с отворено сърце. И това, което смятам, че вие ще изберете, е мъжа, който е тъмна коса и светли очи. Така се паднаха на картите. Това гадание, аз го пускам в пространството, но е за много малък кръг от дами. Но пък няма нищо. Благодарим на картите. Това беше от мен.